Искаш да ускориш процеса на монтаж в DaVinci Resolve? Днес ще ти покажа 3 трика, които ще ти спестят време и ще направят видеята ти по-добри. Първият трик е да използваш клавишни комбинации или твои собствени шорткътове. Аз, например, съм си сложил рязането на клиповете под Escape бутона. Така, само с един клик, видеото се реже на две. Това ти спестява време и прави работата ти много по-ефективна. Коя е твоята любима клавишна комбинация? Напиши ми в коментарите. Знаете ли, че можете да запазвате вече готови цветови корекции и да ги прилагате на останалите клипове. След като сте направили цветовите корекции на избрано от вас видео, натискате върху него и натискате Grab Style. След което отивате горе в ляво в галерията и избирате Apply Grade. Така вие прилагате същите цветови настройки с всичките нодове върху следващия клип. Трик номер 3 го използвам много често с клиенти, тъй като те не обичат да гледат сивия log footage. Отивате на Color Page и ето тук отгоре, където пише Clips, избирате Timeline. Така прилагате цветовите корекции върху целия таймлайн, а не само върху избрания клип. Тези трикове ми спестяват адски много време. И ако на теб са ти били полезни, харесай това видео и остави коментар кой е твой любим трик.